Връщаме се отново в студиото и ще си говорим до 9 за специализираните издания и поднесената на разбираем език информация в тях. Наш събеседник по темата е главният редактор на едно от най-старите специализирани издания у нас, Ветеринарна сбирка. Казваме сега добро утро на доктор Милена Кръстанова. Здравей! Добро утро! Здравейте! Пак ще го повторя, защото аз ти го казах, като се запознахме. Аз очаквах лекар с голяма ръкавица до тук дълга, а посрещаме една изключително красива жена, която е направила революция своеобразна в списанието, тъй като, както ти се изрази, то е било доста ведомствено издание. Точно така. Благодаря първо за поканата. Искам да ви разкажа първо за историята на списанието. Списанието започва да излиза през 1892 година. Преди близо 120 години. От група ветеринарни лекари, които са основоположници на професията, и от един руски ветеринарен лекар, Людвиг Тимофтиевич. Списанието има дълбока традиция и стил. Когато започнах да работя за списанието, за мен беше изключително удоволствие, бих казала, но най-голямо удоволствие ми достави това, че го промених. Но не традициите, както споменах, ами го направих съвременно издание. Разбира се, с помощта на моята редакторка и редакционната колегия. Какво съдържа това съвременно издание? За кой е така наречения български хубав термин таргета на списанието? Таргетната аудитория са ветеринарно-медицинските специалисти. В частност, държавните служители, които са всъщност към Българска агенция по безопасност на храните, тъй като това издание е специализирано издание на агенцията и на Съюза на ветеринарните лекари в България. Самите ветеринарни лекари и други специалисти включват ли се и с статии и с мнения? Разбира се. Това, което искам да постигна, е по-дискусионен характер на изданието. Тъй като до момента беше малко... Всъщност съдържаше повече оригинални статии, т.е. научни статии, които... Да, и те си имат своята аудитория, но много ми се иска да добие по-голяма популярност и да стане научно-популярно издание. Тоест, може би е добре да има и баланс между специализираната информация за хората, които се интересуват от нея, и тази за широката аудитория. Примерно през лятото как да обезпаразитим правилно домашните любимци, но не информацията, която има във всеки жълт сайт и която е с 3 изречения казано на изключително неспециализиран език, а все пак компетентната информация. Точно така. Иска ми се да си остане специализирано. Тоест не за широката аудитория, за масовата, но да обхваща и тези теми. Да има информация не само, пак ви казвам, с научна насоченост т.е. тежки материали, които се четат повече от научни сътрудници, работници и служители, но да има и по-развлекателна информация, ако мога така да се изразя. Всъщност, част от така най-лесно разбираемата, може би, информация ще включва работата на Агенцията по безопасност на храните, тъй като знаем, че обхваща абсолютно, засяга, може би, повечето потребители в България, от храна до животни, за всичко отговарят в момента те и се опитват да наложат някакъв контрол. Да. Стараем се да направим всъщност изданието да бъде разделено на рубрики. Ето, когато избухна шапа, ние направихме една тема на броя, която съдържаше изцяло цялата информация, като се започне от хронологията, как протече заболяването, какви мерки бяха взети от агенцията, в частност от всички служители. Знаете, че така обхвана Бургаска област и страшно много ветеринарно-медицински специалисти работеха, за да се справят с действително голямата епизодия ШАП. Освен това, имаше становища, научни становища от Центъра за оценка на риск. Това е структура към Българска агенция по безопасност на храните, които се занимават точно с това нещо. Ако не се бъркам, и самия доктор Йордан Войнов, който в момента е шеф на Агенцията по безопасност на храните, е бил свързан с това списание, е бил част от редакционния му екип. Разбира се, той е отговорен редактор и тук е момента да му благодаря и на него, да благодаря и на министъра на земеделието и храните. Който е ветеринарен. Който е ветеринарен лекар, доктор Мирослав Найденов, защото те оказват голяма подкрепа на това издание. Всъщност, то влезе в закона на Българска агенция по безопасност на храните и в устройствения правилник и за това съществува и днес. И това е голямо щастие за мен и за всички ветеринарни лекари. Предвиждате и създаването на електронен сайт, което също е част от една съвременна медия, която трябва да има и електронен вариант. Да.
Да, така е. Работим с издателската къща в тази посока. Там дискусията наистина може да се получи между всички доста по-лесно. Вие сте млади хора, знаете, че там е мястото, където по-голяма част от хората, не само и младите, прекарват голяма част от времето си в интернет и в мрежата. А в такъв случай в момента в редакцията попадали ли сте на, може би, странни въпроси или странни желания от ваши читатели? Защото сигурно съм има доста интересни хора, които може би се занимават с ветеринарство. Така е. Аз работя с 14-членен редакционен съвет. Това са изтъкнати учени, ветеринарно-медицински специалисти. Споменах, отговорни редактори са доктор Йордан Войнов, доктор Михаил Бещавелов, който е председател на Съюза на ветеринарните лекари в България. Знаете ли, много тематика, много информация има. И за да се подбере тази информация, трябва екип. Аз им благодаря на всички, справят се чудесно и мисля, че списанието го доказва. Много похвали получихме през изминалия период. Няма как да не те попитам за нещо, което мен лично ме фрапира в добрия смисъл на думата. Вчера, докато ровех във вашия архив, който до момента съществува в интернет, попаднах на историята за една крава, която е изгоряла на 40% при пожар. И всъщност ти ми каза, че това е твой случай, след като се излекува, тя е напълно възстановена. Разкажи ни ти малко повече в детайли за това събитие. Разбира се. Това беше за мен първият ми материал, който написах за списанието. В интерес на истината, това е първият ми материал като практикуващ ветеринарен лекар. Това беше една крава, която всъщност беше пострадала в един пожар. Тя имаше 40% изгаряния по тялото от 4-та степен. Това е така най-тежкото изгаряне. В интерес на истината, тя беше и бременна в 7-я месец. Когато аз поех този случай, бях притеснена, разбира се, защото е първият ми случай. Получи се. Много време продължи лечението, близо 2 месеца. Тя роди едно здраво, жизнено теленце. За мен беше голямо удовлетворение, наистина. Добре, сега като да слушам как говориш ти самата, как се насочи към ветеринарна медицина? Винаги съм го искала. Това е била моята мечта от дете. Интересното е как се насочих към журналистиката, може би. Или как ги комбинираш двете в момента. Как ги комбинирам и двете. Не знам, съдба, може би. Аз съм завършила полиграфия и фотография, което много ми помага в момента, защото аз съм автор на повечето от снимките, от снимковия материал, пише и статиите, информацията е също моя и съчетавам ги двете неща. Продължаваш ли да практикуваш като ветеринар? Да, случва се, има случаи, които ги поемам, но работя с селскостопански животни. Това смяташ ли, че нещо трябва да се промени по отношение на мисленето на младите към ветеринарната медицина? Както си говорихме с теб преди това, всъщност много хора казват ветеринарство, без да осъзнат, че то също е медицина, то също е лечение, макар и за животни, то също изисква това да познаваш различните лекарства, да познаваш изтънкости. Всъщност това е нещо много, много сериозно. Само че хората малко или много така го олекотяват. Много ви благодаря, че засягате точно тази тема. За мен също е обидно, когато ме нарекат, тя е ветеринар. Няма го това уважение, не че аз мога да го предизвикам, разбира се, но все ми се иска, защото само ние знаем какви усилия полагаме. Първо учим наравно с хуманните лекари, тук да не се разсърдят някои, но 6 години продължава нашето обучение. След това практиката, знаете, опитът е изключително важен, а е тежка професия. Знам, съчувствам им на моите колеги, защото работата е, както се казва, денонощно. Пациентите слушат ли ви повече? Точно това е проблема, че те дори не могат да кажат от какво страдат. Да. Това се изисква действително и интуиция. Аз наскоро четох една статия в предишните броеве на ветеринарна сбирка, т.е. поставяне на диагноза по интуиция. Представяте ли си какво означава това? Тоест, доктора трябва да има много силна интуиция, за да определи диагнозата и за да след това да назначи лечение и да всъщност да излекува интуицията може и да лъже обаче. Може, но има и клинични симптоми, които трябва да се следят. Ние не казахме, всъщност той излиза на 2 месеца, двумесечно издание. Двумесечно издание. За момента много се надявам от другата година, всъщност когато ще е юбилея, 120 години на списанието, да започне ежемесечно да излиза.
Пожелаваме ти го и ние. Много ти благодарим, че беше наш гост. Беше ни много приятно. Да се надяваме, че сме променили малко или много мисленето, особено след като такъв човек Лъчезарен. Особено най-вече за знанията и за визията на ветеринарния лекар. Благодарим.